Три осветителни тела, които използвахме в нашия проект и основните им приложения. Един от най-популярните артикули на IKEA, кликът Niemann, е идеален за използване като нощна лампа в спалнята или като работна светлина в офис пространство, благодарение на въртящото си рамо и на опцията си за регулиране на светлината. Луната Move-Out е спот за външен монтаж. Тя може да се използва в помещения с просени тавани или в галерийни изложбени зони за насочване на светлината. Говорейки за гъвкавост и регулиране, едно от любимите ни решения за осветление е магнитната шина. Тя може да бъде както за външен монтаж, така и за хладен монтаж в окачен таван. Едни от основните й преимущества са, че осветителните тела могат да променят позицията си свободно или да променят конфигурацията си. Последвайте ни за още полезни съвети и решения за вашия дом.